Медведич, аз съм Херобрайн на БГ и днес играем в SmartCraft, където имам флай. Ето ме там. Тук съм. Обаче не слагам нищо. Между другото, как е, че викам като снимам? Къде си? А не, къде той това? Като с мене по-икван също, но той преди малко беше някъде. Не го знам къде и не ми се разправя. Той играе в Soulplex, пък аз играя в SmartCraft, където лаги супер много. И както почината също така и крафтинг тейбъл. И ако някой от вас ме питат кой е този Soulplex, какъв е този сървър, той е хич неизвестен като Mineplex и други неща. И крафтинг тейбъл няма и света да направи. Добре, хванахме. Тъй. Добре, има две лазури, сега ще я чакам вече. Има крафтинг тейбъл. Така, готови сме за наградникът? Каската? Да, има някаква резиденция. Той Даймонд, моля, не мога. Вътре ли беше? Осмайт и много паки. Описи, че само вече готов. И хора, по-добре не играйте в този сървър, защото един път се направих къща и дойдоха някакви, не знам какви, изгрифваха ни от къщата докато не нямаше. Връщаме се нали в сървъра и ги виждаме и почваме битка с тях. Аз имам смайт едно и много бак, значи ще го смажа на парцелата. Пасям, кой меч ме най-сега? Ето си има най-много енчанти. Unbreaking 3, Sharpness 3, Knockback 2, Fire Spec 2. Аз знам каква е командата на това. Това е командата на енчантите. Той и аз знам. Енчантал или някакъв енчант. Не енчантал ми. Аз съм енчантал за 1000 лева. Знам. Вчера го разбрахте. Чак, вчера! Какво? Вчера ли го разбрах? Да, защото играх в един сървър и разбрах за енчанталките. О, не паднах. Сега съм готов за примите. О, не, тук не... Чакай, ако падна в лавата... Се подпаляме. Аре бе, страхливец. Това мислиш, че имам смайт? Или някакъв лоб меч? Аз ще спечеля игра. А смайт какво беше? Смайт ли? Да, какво беше смайт? И кнолбак, ма не те да знам. What? Какво? Това възможно ли е? Кое бе? Дядах една легендарка и ми даде почти всички ефекти в Майнкрафт, бе. Сега пак се качи в кръга. Иле, като Ай, ще се това, ще те как е грифа, но... Моля са грифа. не. Сега ще изкориш. Първо той трябва да изкори първи. Трябва да изкори първи. Хак. Спечели? Да, спечели. Не е хак. И го килнах аз самия. Той си мисля, че като малата ще го... Ти накрие ти. Аз килнах примерно шпик и ми даде 1000 точки. И аз покали ме. О, тук има някакъв всяко по-перош на 5 нещо го килнах. Че ще затворя накрая. Защо? Защото ме дразниш. Хубаво е цяло. Не, ай. Гора. Сега ще търсим на някой да звънем.
Ей, звъним на някакъв. Той не дига. Сега ще звъним на този дет ми звъня. Реално вчера. Той не звъня цяло. Няма да ти казвам тъй, че. Този клип ще бъде най-дългия, който ще правя сигурно. Сега 5 минути, малко. Какво? Няма да ти. Сега ще звъня на някакъв. Добре, ще звъня на ето. Кажи. Играли ли са в SmartCraft? Не, защото са играли за Аз нямам клип без това. А? Аз снимам клип, викам. Окей. Гледам на кой да звънна, че ми е скучно само. Може да някакъв път. Какво трябва да Ами, иначе чао. Дори хора, значи клипа ще го правя сам, както на Rush. Така. Така ще има ли ресурс? Да, има. Защо не се предпазя и аз моето? Готов само за риска. Тук. Тук. Ей, мисля, че се направихме риска. Seriously? Ще бъде закачва са. Често бъде много. Ето има моб спаун или няма да попа.
Нека да правя, значи това ще е за този клип. Малко бе скучно, но няма какво да се прави. Надявам се да ви е харесал и чао!